кефали от Даркая. Вече съм на 10-15 бройка. Кефалчета се дават волно. Голяма касатница. Голяма касатница. Имам и хубава риба в момента закачена. А спортните са един след друг. Много хубав кефал. Веднага удари там. Веднага удари там и то не е лош. Хубав спортист. Най-накрая се реших да дойда на Даркая. От 6-7 години риболовам по Тунджа, чувал съм легенди за Даркая и най-накрая се реших да измина този труден път, който може да видите не е въобще за лек автомобил, но моето фиатче не ме придаде. Успях да отида. Наковах 60-70 кефала, спортни и сега се прибирам. Много добре, на това ниско ниво на Тунджа смея да кажа, че на Даркая ври от кефал. Доволен съм. Видях местата, нови за мен. Направих се едно пътешествие до Даркая и сега отивам за Сом. Така че, ай! Пътят е повече от труден, за мое щастие почти проходим. За сега се движа успешно. Изкачвам огромния баир и най-стръмните места. Скалисти, основно се движа върху скали и каманаци. Половин час трябва да съм излезнал до Лесово. Тук да мина един път и съм аз човек. Може би най-трудното от цялото място. Давай, фиатче! Къде те намерих, фиатче, да ме докараш тук на Даркая? Тут долу ме докара. Пах ти фията. До реката.
Желязна кола. Браво! Незаменима. Танк. Минал го. Това е. От тук нататък вече е лесно. От тук нататък вече е лесно. Браво, Фиат. Палеозавър. Първи замятания на местността Даркая. Уникално изживяване наистина. Да дойдеш за първи път в такава местност, за която се носят легенди. И да хвърлиш въдицата тук. Макар и в това супер ниско ниво, което в момента е Тунджа, усещането пак е страхотно. Просто не мога да го опиша. За първи път съм на Даркая. Не точно на Даркая. Естествено, около 300 метра до 500 по-надолу. Все пак съм на спининг. Търся бързи, където да облавям. Даркая са дълбоки шаранско-сонски места и се ходи с лодка до там. Но дори 200-300 метра по-надолу усещането е уникално. Наистина уникално. Да метнеш въдицата тук. Ето има кефалчета. За сега дребни. Чукат цецето. Първа риба. Излиза с 300 зора. Първото кефалче от Даркая. Второ кефалче от Даркая. Набарах много перспективен бързи. Мисля да надърпам някой друга риба тук. Все пак гоним трофеен кефал. Дали ще го има? Тук ако го няма, не знам къде. Уникално място. Уникално място на чейсери. За трофеен кефал.
Ето го. О, туч не е лош. Туч не е лош. Туч не е лош. Не е трофеен, но добра риба. Но това е сумичката. Тук ще направим игра. Мачът е първа започва. Риби има. Дано да има и места перспективни. Оп. Така. Ще направя една дългата лодка е там. Ух. Оп, удрят го. Удрят го. Оп. Ариди. Ариди. Ари един голям да го удари. Някакви много дребни го удрят. Ей там да пробваме. Ето го. Откачи се. Май ще сложа цвят с какалец. Струва мисля, че повече ще го удрят. Да. Слагам цвят с какалец, понеже там пече слънце. И в момента идва прекалено цветен този. Уникална кутия, само с бойци вътре. Гледайте за какво става въпрос. От борец нагоре. Категория тежка. Тежка категория и лека категория. Първенци. Така. Там подгони голяма риба. Трябва да я метне. Бах ти яките места, човек. Мале! Мале! Охо-хо-хо-хо! Охо-хо-хо! Охо-хо! Мале, има кефал тук, човек. Мале! Направо поводяха там, брат. На 38-мичката съм вече даже. Има кефали тук, човек. Оп, удар. Мале, голям. Мале, отдолу е пълно с кефал. И голям се спусна към воблера. То с малък. Мале, пълно е там. Маляци, пълно е там. Той се саморелизна. Бой. Голям бой.
3 за 1 минута. Пълно е с кефал там. На групаж ги набарвам в момента. Любимото ми. Мале. Какво става тук, брат? Какво става тук, брат? Гледайте сега за какво става въпрос. Само искам да гледате сега за какво става въпрос. О, да. Удари, яко удари. Мале, цяло ято са, виждам ги. Виждам ги цяло ято кефали. Дано да има някой трофеен измежду тях. Какво стана, бе, брат? О, да. За това говоря. Докато го казах и ето го буцата. Хубава 40. Докато го казах, хубава 40 излиза. Чейсъри. Успях да го заснема. Уникален кефал. Мале, тук каква сеч настъпи. Каква сеч настана тук. Нямам думи. Уникален кефал. Уникален кефал. Уникален кефал. Браво. Става бой тук. Става яко бой тук. Но става яко бой тук. Настана яко бой тук. Маняци. Така. Кефали от Даркая. Вече съм на 10-15 бройка. Кефалчета се дават волно за ниското ниво, което е в момента. Като цяло аз съм доволен. Основно CC28, находи белите места, CC38. Ето, демонстрация. Хвърлям си в бързечето, оставам го. Перфектен удар в силното течение. Супер спортист. Супер спортист. Веднага удари там. Веднага удари там и то не е лош. Хубав спортист. На хубав бързей. О, добър. Добър кефалис излези.
Да видим дали ще има друг. Там би трябвало да има групиране. Като гледам бързия. Оп, удар. Пак удар. Ариди. Ариди. Ето го. Древен. Определено има риби там. Ще надърпам някой друг кефал тук. И тук вече може в долната част на този бързи да има и хубав кефал, трофеен. Там в сенчицата ми изглежда много перспективно за трофеен кефал. Ще я пробваме след малко. Оп. Ври от кефал там. Наистина ври от кефали. Бързия. Множество удари. Тук по-насам към мене по-плитко и са явно по-древни. Малко по-надолу ще метне да видя нещо по-добро. Минава изпука. Всеки момент. Айде, всеки момент. Ето го. Спортната школа. Бау! По трима удрят. И който се фани. О, то си хубав. Браво, бе! Ще по дъното има и по-едри. По дъното има и едряци. Хубави спортни едряци. Нагълтал на много дълбоко. Ето. Браво. Голяма касатница. Имам и хубава риба в момента закачена. А спортните са един след друг. Много хубав кефал. 40 или 35 по-скоро. Ох, котьо. Перфектен. 28-мичката направо ги смазва в бързия. В плиткия бързия направо ги смазва. Супер кефал. Уникален. 35-чичка дебел, окранен. Ох, котьо. Перфектен. Така, хвърлям за следващ. Бързия, плиткия. Опа, ето го.
Ето го. Ще като пастър ви удрят човек. В тия бързи. Браво. Касатница. Буквално касатница. Кефалско масакре. В края на септември. 28 септември. И надолу стават някакви много яки местата. Само ще ви кажа. Надолу стават брутално яки местата. Само да му... Опа, удар. Удар. Само да мога да стигам до тях. Удар. Имам удар, имам риба закачена. Ах, откачи се. Оп, оп, оп. Ох, има риби там. Ариде. Ариде. Рибите почнаха. Рибите почнаха. Много хубав. Много хубав. Много хубав. Браво. Браво, бе. Много са кефя. Много са кефя. Мале. Какви кефали. Какви кефали. Гол за гол. Какви кефали, гол за гол. В момента съм на бруталното място. Тук ще има само такива топани. Вижте за какъв кефал. Уникални риби. Тук ще има гол за гол на топани. От Даркая. Казвам ви. Гледайте сега за какво става въпрос. Ох! Пак хубав. Пак хубав. Майко! Голям кеф. Мести се и просто си удрят хубави риби постоянно. Браво! Браво, Даркая! Заслужаваш си пътя, който идва от тук, знае какъв е пътя за кола. Хубави кефалчета спортни. Чакаме трофейния да натресе. Товарния влак, деца вика. Се някъде ще го има.
един път е мястото. О! Древен беше, не беше голям. Как ма взе на цопване. Спортен. Спортен от хубавите спортни. Как ма взе на цопване. Надцопване. Поредния хубавец от Даркая. Лошото е, че бързите свършват тук, малко по-напред. Не виждам и път, откъдето ще мога да мина надолу. Не знам какво ще правя, но имам още малко такова риболов. О, ето го другия. Определено има риби там. Заслужава си да се хвърля. Охо-хо. Поредния даркаешки кефал. Изгубих им бройката вече. Голяма скубеница. Голяма скубеница. Просто им изгубих бройката. Ух! Тук май това ще е проводката от тук така. Ох! О, да, малето е пълно тук. Тук е пълно и не са лоши, хубави спортисти. Набарах им проводката. Малко да ги понадърпаме сега. Да видим колко бройки ще направим от това място. Тук отпреди ма издранча. Буквално е пълно. Буквално е пълно с кефал. Буквално е пълно с кефал тук.
Видите за какво става въпрос. От малки до големи. Спортисти. Ври. Е така, тук хоп, цоп. Бау. Там обаче са един калибър дръбошлаци. Не ми харесва това. Все един калибър дръбошлаци са там. Нацопвани. Откачи са. Ах! Ето го. Ето го. Ето го. Ето го. Искаш да правиш биля, а? Голям бой. Я да видим там. О, голям удар. Е, това беше хубав удар. Право ми дръпна пръчката от ръцете. До дървото ще има рибки. Ох.
Така, тук виждам къде може да направи хубав удар. Е там. Ариде. Ариде. Ох, качи се. Избързах и аз. Този по-хубав. По-хубав този. Голям бой. Почти на всяко замятане има удар и е извадена риба кефал. Почти на всяко замятане. Оп. Да. Айде да видя къде трябва да мина. Тук съм толкова в дивото, в дивата джунгла. Може би съм на 2-3 км. Не, глупости. По-скоро на 200-300 метра от турската граница съм. Не 2-3 км, какви 2-3 км. Че тук трябва да влизам вътре. Как ще избия? Тук има пътека, ама тая пътека не ми изглежда много добре. Не, въобще не ми изглежда добре тая пътека. Тук само при сриката. Няма как иначе. Само че тук твърдо ли е дъното, е? Да, твърдо е.
съм. Ето ги другите бързи. Топ. Уникално. Мале, какви места има тук. Мале, какви места има тук. Мале, какви места има тук. О, нямам търпение да метна. Какви места виждам. Оле, мале. Виждам места, оле, мале. От тук има още кефали. От тук има още кефалчета. Нали мале тук този бързей? Брутален. Този бързей е брутален. Тук няма смисъл да няма там. Направо да си облюбя и тук този бързей. Уникален. Е така ще му влезна обаче в страни, да не плаша рибите. Е, това е якото място вече. Е, това е якото място. Тук вече трябва да имам трофей. Тук вече трябва да реализирам трофей. О, винтер виждам. Виждам винтер. Страхотен удар. Това кефал обаче е хапан. Зачуках ги още от тук. Малей, ври от риба тук на това място, хора. Тук ври от риба. Е там до винтера. Докато фърлиш, не дава да пуснеш. До винтера не дава да пуснеш. После ще го извадим да видим за какво става въпрос. Може би най-вероятно е забравен или отнесен от течението, забит там. До винтера. Така, тук много не, може да излезе голямо. Може да излезе голям кефал. Как да не може? Опа! Там са рибите. Но се откачат. Ух! Не дава да цокне там. Не дава да цокне. Обаче, що така ни взимат стръвно, ми плахо взимат, не мога да разбера.
Вой. Както и да е, тук са древни. Ева един нацалко остава. Насалко остава. Бруталното място. Супер! Хубав кефал. Охранени риби. По-скоро бих казал необезпокоявани риби. Тук сигурно близката една година не знам дали е стъпал някой да ги тормози. Освен мен. То с леко се изтопалчи, мая. Лекичко се изтопалчи тос. Бау! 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 Пореден. Скакалеца дере здраво. Скакалеца ги дере здраво. Това CC28 на тия кефали тук им дойде като гръм от ясно небе. Просто като гръм от ясно небе им дойде. Казвам ви. Мале. Хайде. О, да. Голяма скубаница. Ври от кефал тук. До сега, ако е вряло на другите места, на които бях, тук е лудница. Перфектно място за облавяни и за бране на кефали. Перфектно място. Опа! Ще да отиде в дръвченцето. Я така.
Але там са. Яко са там. О! Яко са там кефалите. Ари бе, стигайте се откача бе. Бах ти ударите, дет правят само се откачат човек. Това лято имаше пожар тук. Голяма част от гората е изгоряла. Около Даркая и Лесово. Е, това място тук е много красиво. Уникални скали има отсреща. А само на 3-4 км, може би няма и толкова, натам е Турция.